Gledanci. Miši pri ljudi. Благословен Бог наш, сега и присно во веки веков. Бог Господи, явися нам, благословен гради име Господне. Бог Господи, явися нам, благословен гради во име Господне. Бог Господи, явися нам, благословен гради во име Господне. Ние грешните и смирените, усърху сега да се притечем към Богородица и да паднем пред нея в покаяние и от дълбочината на душата си да извикаме. Владичице, смили се над нас и ни помогни, побързай, защото загиваме от множество грехове и връщай празни Твоите роди, защото Тебе за единствена надежда имаме. Защото ти винаги спасяваш твоите ръби от всякакви злини. Господу, помолим си, Господи, помилуй. Яко святе си, Боже наш, и Тебе славу восилаем, Отцу и Сину Святому Духу, нині присно и во веки веков. Боже наш, слава Тебе, ниле наставим я сек, освещаюш Те и праведних наш до судия, но обрати се душе к покаянию, яко блудница зуще со слезами, Господи, помилуй мя. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Владико, Владико, Слави.